Казвам се Мария и съм от София. Намерих правилното място за себе си, благодарение на което в момента съм тук. Това е най-хубавото нещо, което ми се е случило, може би, през последните 15 или 20 години. Нещо, което съм мечтала изключително дълго време, просто да имам една прекрасна усмивка, без абсолютно да се притеснявам от това как изглеждам, от това дали зъбите са ми криви, дали са ми жълти, дали са ми здрави, дали са ми счупени или не, просто прекрасна усмивка. На първо място, това, което вас ви различава от останалите клиники, е отношението, което вие дарявате на клиентите, професионализма, с който всеки един от вашите лекари се отнася към съответните проблеми на лицата и не на последно място това, че разполагате с изключително много професионалисти на едно място, което позволява разрешаването на всякакъв вид комплексни дентални проблеми. Бях изпратена тук за решаването на комплексен проблем вследствие на усложнения след операция. Проблемът беше решен, което всъщност позволи и за да бъде запазен. Лично бих искала да изразя благодарности към абсолютно всичките ви колеги, които направиха това, което в момента е един прекрасен резултат в моята уста и тази прекрасна усмивка. Всички положиха изключително много усилия, за което изключително много им благодаря и ви желая много здраве, много щастие, много късмет и да съумявате да дарявате все повече хора с такава усмивка, каквато ме дарихте и мен.